никой да ни плаща. Никой не ни е платил една стотинка за това, че ние сме тук. Тези невярни информации, които постоянно се разпространяват, че някой ни е платил, че сме платени и така нататък, не сме платени. Аз втора седмица оставям децата си и съм тук. Никой не ми е платил една стотинка за това. Така че тия грозни изпълнения в коментари да се пишат, че някой ни е платил, че сме платени и така нататък, това е нелепо, наистина е нелепо. Това исках да кажа, само че аз не съм платена, лично аз не съм. И съм тук заради моите деца, не заради нещо друго. Защото тази страна остава за нашите деца. Аз искам утрешния ден моите деца да бъдат изгонени от собствената си страна. Това е, което исках да кажа. По повод на това, което казва, наистина троловете в социалните мрежи, те са платени хора, наистина, които пускат тази информация, че ние сме били платени, че сме били подгодни на някой си и така нататък. Просто няма друга, освен истина от самата истина, че такова нещо няма. Всички вие знаете, просто битката от Ленинград, приятели, се премести тук на Гурково. Да знаете. Понеже и моя милост, има едни господа в социалните мрежи, които много обичат да се упражняват с Любомир Петков, ще им кажа. И ви се сърдя, ако искате да ме оправдаете, ако обичате България, елате и се борете тук с нас на терен. Няма да кажа лошо дума срещу никой от тях, нито сме платени, нито изпълняваме мокри поръчки на който и да било. Просто сме едни хора, които искаме и само свободата на словото, искаме да запазиме лева и продажниците в лицето на прасетата, Бойко Методиев, Борисов и Делян Славчев Пеевски, да се отидат където им е мястото, там на историята, да не казвам къде. Така че борбата с мафията продължава тук безсрочно. Един ден, една седмица, един месец, една година. Тук ще има постоянно патрули и караули. Ето тази зона е свободна от мафията. Когато минавате през прохода на републиката, точно срещу бензостанция Петрол, спрете на покафенце, тук до нас има кафе автомати, има хора, които се грижат, имаме постоянно храна, вода. Всеки от нас не спи постоянно тук, ние се редуваме на ротационен принцип, но тук постоянно има хора. Спрете с очите и ушите си се уверете, че тук нещата този път наистина са истински. Хора, за първи път едно мероприятие не е яхнато от мафията, не е яхнато от службите, не е яхнато от задкулисието, от някакви политически и икономически интереси. Казваме ви, този път нещата са истински и са български. Тук нещата се определят единствено и само от нас. Единственото, което може да се случи, е ние да вземем живота си и съдбата си в наши ръце. Не случайно този ресурс от МВР е изпратен, защото нещата за тях са извън контрол. Повтарям, извън контрол. Ще ви дам пример защо са извън контрол. Защото те не могат да говорят с нас. Тоест с вас колко говорят, с мене толкова ще говорят и с вас. Някой да ви се е обадил, не ви се е обадил, толкова на мене ви се е обадил. Те обичат да вкарат някой си, като едни смутаняци от ровното трило. И аз бях един от маймуните, дето цяло лято в София разнасяхме ето този плакат оставка. Нали го помните от 20-та година? От президентството до Орлов мост. Ето този плакат. Най-малко 150 пъти се разкарва от президентството до Орлов мост. Този плакат беше символа на 20-та година на протести в София. Но успях да го запазя и този плакат ще стане, оставка ще стане и символа на това мероприятие, което се извършва тук. Ще питате защо? Сега ще ви кажа и нещо много важно. Защо сме избрали точката Гурково? Защото тук, приятели, ние ги водим. Ще ви кажа как. Логистично. Логистично ги водиме. Защото докато ресурса на МВР са по автомобилите си стоят прави, ние стоим до печката, пием си кафе, слушаме културна музика. Знаете ли какъв ресурс използва МВР и колко пари им дават на тези хора? Колосален ресурс! Тук нашия ресурс, приятели, в тази сграда е на ден не повече от 50 лева. Слушате ли внимателно? А мафиотите вземат от държавния бюджет да плащат на полицията милиони на ден!
ваши пари, които пак са откраднати. И това е, което ще ни държи тук. Ние имаме колосалната, перфектната възможност на това място да стоим с години, но няма да стоим с години. Колкото по-бързо хората се усетят, че ние имаме перфектната, прекрасната възможност за много кратко време да обърнем мача, ето тук сме на терен. Искат ни в София. Абе, господа софиянци, тук има няколко човека, шапка до земята. 2,5 милиона сте в София. Само ако кихнете и свинята Бойко Методиев, Борисов и Пеевски ще паднат. Само докато кихнете, но вие не кихате, защото сте си доволни в Кочината, но не така стоят нещата в провинцията. Там сте добре в София. Не всички, естествено. И за това този път променяме правилата на играта. Играта се води от провинцията. Играта се води от провинцията. И софиянци, когато почнете да давате акъл, идвал съм поне 500 пъти на акции в София. 500 пъти. Глоби, актове, колата ми дигаха, скоби ми слагаха. Какво ли не се случваше в София? Елате, гарантираме ви, че никой няма да глоби, никой няма да ви сложи скоба на колата, никой няма да ви дигне колата. Просто спрете и спите едно кафе и елате в свободната зона, наречена Гурково. Това е първата свободна зона от мафията. Тук процесът е еднопосочен и е безсрочен. Ден, 2, 3, седмица, месец. Спирайте, уверявайте се в това, което ви казваме, но вие лично ще се уверите, като спрете тук на терен. Няма друг шанс, освен да вярвате на себе си. Не вярвайте на мене, на моите приятели, на никой от социалните мрежи. Вярвайте на себе си, като се уверите и спрете на място. Че този процес е еднопосочен за мафията и от една нататък повече няма да има такива филми. Някой да го внедряват между нас и този човек да служи на мафията. Филма приключи. Ще ни изпращате убийци, ще ни изпращате провокатори, като една с бокса, дето си тръгна на голям, дето го прибихме. Такива ще има много. Но ви съветвам и друга път